Спасибо, брадер! Плюс тениту, мой да загрубей! Магинра! He's dancing with me. Cheek to cheek, my brother. Она волничка. Спрятана, смутится макутилоу. Косы носит тот пеньюар, как горский тукма. Брашлян. Сильно утравен брашлян. Май брадер держит год. Бележа с нямом проблеми с моей утрава. Подними се объясняй, бухал. А не само что ти се объяснявам, но и что ти доложа, бай брадер. Извършена е физическа агресия спрямо мен. Някъде ми е сложен хлабителен кориселин с лимантозо, но не знам точно къде ми е сложен, бай брадер. Аз ти кажа, в малкият ти мозък е, фонтанело. Бай брадер, настоявам да накажеш зловредните елементи, извършили покушението върху мен и да превърнеш моето разстройство в най-скъпата диария в света на шоу-бизнеса. Амч ти златни кючта ли ще кензаш, ма, клозет? Значи, че усещам нещо, някакъв повик. Нека сериала от местопрестъплението Вече почни сега. Инспектор Дрис Льоло, влезни. Много странно. Странно, защо ми казаха, че има 4 пласта? Тук виждам само 2. 4 пласта, 4 брака. Не съм ни забавна. Страхотно си изкарвам със себе си. Само 2. Баба Яга. Какво правиш тук, Роро? Аз вече си лягам. Не, не, аз... Ма моля ти се. Аз вече не съм Роро. Госпожо Семиглена, аз съм инспектор Дрис Льоло. На вашите услуги. Уау! Сега, хайде, Миглена, отпусни и душица мила. Хайде, дай да видим, дай да видим. Дай да видим, отпусни ме до твоите клозетни тайни, ако обичаш. Бай, брадър, протестирам категорично, не одобрявам това негово държание. А, не стига, че някой ми се изяка в гащите, но ми трябва и да понасям подобно отношение. Амчи, нали искаш разследване, ма? Биде! Айди, Дрис Льоло, докажи, че той Сюргюн има диария. Ако се провалиш, че ви взема месечния бюджет и ще карате само на шампанско и вода. Дрис Льоло, почни! Остави ми ръката, остави! Ела, ела си си ви! Ела си си ви! Бали! Ела, Меглена! Ела, приеми светлината! Още малко! Айде, ела, да вземеш сърце, флайно за бито! Дай ми ръката! Оле! Хорро! Открих го! Ето веществено доказателство номер 1, бай брадър! Ао, как може да си толкова долна, Миглена? Значи казваш, че имаш разстройство, като през цялото време ти си имала запек. Как не те е срам? Бай брадър, съм окей със своето его, така че за мен това не е блем. Тухла, четворка, не четворка. Двойка. Сериозно? Е, що ме тъй пача? Отнемам ти егото и го давам на този плафон, Роро. Роро, мой си погалиш новото его, а за теб с дарма остава туалетната. Ай, чистито. Бай брадър, протестирам, бай брадър. Искам си егото обратно. Роро, дай си ми егото. Ето ти туалетната. Аз ми каза, психопатка, долна, мръсна, нетна, мръсна, долна, психопатка. Аз нямам проблеми за своя гъз, така че дай си ми егото, върни си ми егото. Върни си ми егото. До къде стигнахме? 50 нюанса кафяво. Аз нямам проблем с кафявото. Баш, бай брадър. От къщата се носи слух, че да не кажа миризма, че Меги така се е спекла, че бай брадър ще има тук ли за още една къща.